Когато си видиш косата, иска ли ти се да я смениш, защото няма живот в нея, както казваме. Ако е така при теб, направи само тези три неща, 3 месеца, давам ви предизвикателство, мили дами, и ще видите, че резултатът е вау, уникален. Аз ви го казвам и ви го гарантирам, защото го прилагам върху себе си вече години и знам ефекта. Така, първото нещо, качествени шампуани, без химични съставки, балсам също, шампуан-балсам и стилизиращи продукти, за когато си сушите косата. Другото нещо, качествен сушуар. Това е малко извън трите неща, но пак казвам, защото е много важно. Качествен сушуар. Инвестирайте в материалите, които използвате, защото това е много важно. И третото нещо, значи казахме шампуан, балсам, стилизиращ продукт, и третото нещо, най-важното, защото колкото и добри продукти да имаме за косата, шампуани, балсами, спрейове, маски, стилизиращи продукти, нямаме ли вътрешна подкрепа на организма, ефекта няма да е пълен. И третото нещо, което казах, най-важното, това е колагена за вътрешна подкрепа на организма. Периода на перименопауза, два от симптомите са косопат и болки в ставите. Затова колагена е задължителен. След 25 годишна възраст той започва да намалява в нашия организъм естествено. И ние няма как да си го набавим, освен добавки или да пиете по литър 2 бульон на ден. Костен бульон. Но едва ли някой от вас ще вари костен бульон. Така, всички знаят, аз използвам продуктите на доTERRA, за никой не е тайна и няма защо да крия, защото те са моето ежедневие. И благодарение на тях станах ароматерапевт и това стана и моята работа. Това е балсама на доTERRA, 500 мл. Това е шампуана на доTERRA, 500 мл. Разбира се, с етерични масла за подхранване на косата, здравина, премахване на косопада, подпомагане на скалпа, да нямате пърхот, да нямате сърбежи и такива подобни гадори. Също така, стилизиращия продукт, който използваме при сушение на косата, мисля, че се водеше балсам без отмиване. Много от моите колежки са правили експеримент. Взимат 2 филийки хляб, едната я пръскат с това чудо, както аз му казвам, и ги слагат двете в тостера да се пекат. Филийката, която е напръскана с това, нито изгаря, нито има черно по нея, така че това чудо е уникално и аз не оставам без него. И разбира се, щях да ви покажа, преди да ви покажа колагена, ще ви покажа сушуара. Ето го, мой сушуар е на Dyson. Ето тук пише. Това е съвсем първия модел, който излезе, но той е уникален и е съвсем здрав и нямам намерение да го сменим, въпреки че новите модели са още по-добри. Инвестирайте в качествени материали. Не купувайте копия, защото копието си е копие. Няма какво да се лъжим. По-добре изчакайте месец, 2, 3, 5, когато имате възможност, но си купувайте качествени материали. Същото важи и за продуктите, които нанасяте върху косата си и които приемате вътрешно. Защото на пазара има много фалшификати и на доTERRA. Единствено истинските продукти може да си ги вземете от сайта. Така, сега след малко ще ви кажа нещо друго, но колагена. Защо този колаген? Защо не е някой друг? Защо не е някой по-евтин? Защото на пазара има два вида колаген. Единият е рибен колаген. Рибният колаген се използва за косата, кожата и ногтите. Телешкият колаген се използва за опорно-двигателната система. Стави, хрущяли, сухожилия,
Също така се използва за да заздрави стените на червата, на кръвоносните съдове. Сигурно ще изпусна нещо, но моля да ми извините. Така, и в колагените, които има на пазара, има само няколко типа колаген. 1 и 2 или и 3, примерно в единия, или 1 и 3, или 1, 3 и 4. Много рядко може да видите и петия тип колаген, но това е съвсем рядкост. За да може наистина един колаген да ни помага, той трябва да съдържа 9 основни необходими, за да функционира нашето тяло правилно, типа колагенови пептиди. Ето тук ги има и 9. Въпреки че колагена е рибен, той така е формулиран, така е направен, че да може да обхваща целият ни организъм. Коса, кожа, ногти и опорно-двигателната система, както казах, стени на черва, на кръвоносни съдове, сърцето, очите и така нататък. Така че давам ви едно предизвикателство, освен това, което ви дадах в началото. Потърсете сега лесно с изкуствения интелект. Ще намерите ли друг колаген на пазара, с който има 9 типа колагенови пептиди, който има екстракт от розова перла и тук идва вече най-интересното, който съдържа молекулата на младостта. Точно така, прословутата молекула на младостта NAD+. Преди месеци гледах едно видео на Гала, колко е било трудно да я намерят, за да могат да я вкарат в нейната козметика. Аз си пия колагенчето с молекулата на младостта вече няколко години, моят съпруг също. Така че, мили дами, даваме толкова много пари за L'Oréal, Dior, Chanel, Garnier и вече там на всички фирми, които познаваме, за косата продукти и за най-различни типове колаген, които има на пазара. Така че парите не са ви извинение. Всички даваме луди пари, за да изглеждаме добре. Парите не са ви извинение. Просто си поставете си едно предизвикателство пред вас самите да ги използвате 3 месеца. Шампуана, балсама, колагена и стерилизиращия продукт за косата. 3 месеца го използвате и аз ви гарантирам, че няма да се сетите да докоснете нито един друг продукт и нито един друг колаген. И резултатът е наистина вау. Даже моята коса не е напълно суха, иначе щеше да е още по-обемна. И не знам дали се вижда тук хубаво на лампата. Може да видите и блясък. Аз много обичам да я гледам на слънце. Може да видите и блясък, който има. Така че, мили дами, особено в периода на перименопауза, не си харчете парите за неща, които не ви помагат. Който иска да си поръча продуктите на доTERRA с отстъпка 25% от сайта на доTERRA, аз не продавам продукти, всеки си пазарува от сайта, но ще ви дам линка, за да имате отстъпка 25%. Нека да ми пише и пък ако който иска да разбере повече за продуктите, също да ми пише. Сега ви оставям целувки и до скоро. Очаквам ви на лични съобщения.